Прераждане и карма Колективна карма Цитати от учителя Петър Дънов Не искам да знаете кой именно съм аз. Желанието ми е други да говорят за това. Не искам да бъда известен. Ако искам това, ще отворя очите на двама слепи хора и те ще разправят кой съм. Но ако се повдигне едно гонение, колко души от вас ще изтърпите? Затова аз не искам да ви поставям на хлъзгава почва. Избягвам това. Познавам душата на българския народ. Та не искам да създавам карма. Исус Христос се яви на еврейския народ, но го не приеха и така си навлякоха карма. Аз не искам да създавам карма на народа. Сега Архангел Михаил е военачалник – той е, който се състезава на земята с лошите духове, които ще разпръсне, ще разсипе и ще обърне мислите им против тях. Всичките светии ще дойдат на земята, но очакат благоприятни условия и тези условия Христос ще ги подготви, за да дойдат. Тези добри човеци ще дойдат за еволюция, а не че ще им бъде по-добре. Вие сте при вратата на една епоха, в която настава чистене. Който е прав, той ще слугува най-много. Няма вече да има тази алчност. Всеки да иска да те измами. Толкова години сте чакали и сега сте на вратата. Няма причина за пъшкане. Добрите хора няма защо да плачат, а като гледате как Господ пердаши, радвайте се, защото това е благословение. Щом се изгонят всички лоши духове от хората, светът ще се оправи. Вие, които сте в 11-тия час, които срещнете, трябва да ги отпратите да вървят в пътя на истината. А за останалите, като дойдат страданията, ще ги научат. За България можеха да дойдат много нещастия, но ги предотвратихме. И за напред, ако българите вървят добре, по-добре ще им се съдейства. Но ако грешат, кармата е назряла и може да последва най-лошото за тях. Ние искаме Господ да дойде на земята, но за да стане това, трябва ние да бъдем готови, защото едно време Христос дойде между евреите, но като не бяха готови, създадоха си карма и виждаме какви излязоха последствията. Сега Христос иде между кавказката раса европейските народи и ако не го приемат, ще ги завладе жълтата раса и ще ядат бой до Олелия. Ще ги сполети най-голямото нещастие, което може да бъде. Следват цитати от Рудолф Штайнер. В момента, когато хората се обединят от някаква обща цел, при тях възниква обща карма, която ги свързва и води, образувайки обща кармична нишка. В Русия, например, е съществувала общността на духоборите. Тази дълбоко религиозна общност е притежавала в наивна, но прекрасна форма теософското учение. Членовете на общността са били репресирани и сега, поне външно, но оказват видимо влияние върху света. Материалистите ще кажат Какъв смисъл е имало всичко това? Духоборите вече ги няма. Обаче в своите следващи въплащения всички, които са били обединени в сектата на духоборите, ще се обединят отново, за да предадат на човечеството това, което са научили. Така подобни групи действат върху човечеството в своите следващи въплащения. Идеите, с които са живели, отново се изливат в света. В нашите групи откриваме същите идеи, но в по-задълбочена форма. По такъв начин различаваме отделни прояви на волята на отделни хора и сили, стоящи за тях, за да ги обединят в една обща воля. Така възниква колективната карма. Ако искаме да проникнем още по-дълбоко в кармата, необходимо е да разгледаме човешкия живот в много по-продължителни периоди от време. Нека да обгърнем с духовен поглед човешкия живот, както се е разигравал той в египетско-халдейската епоха. Има доста неща, които просто не биха настъпили в нашата съвременна културна епоха, ако не бяха вече станали през египетско-халдейската епоха. Ако окултните кандидати не бяха приели египетската астрология и законите на небесните тела, които се пазеха в древните мистерии, те не биха могли да проникнат векове по-късно в тайните на света, а в определени души от нашата епоха изобщо не биха могли да възникнат силите, чрез които днешното човечество търси пътя към космическите пространства как, например, Кеплер стигна до своите открития. Той можа да стигне до тях, защото в него живя една душа, която още през египетско-халдейската епоха пое в себе си силите, които разгърна по-късно, в петата след атлантска културна епоха. Какъв странен трепет ни изпълва, когато в спомените на отделни души неочаквано бликват далечни спомени, подсказващи, че зародишните импулси на техните сегашни действия са вложени в сърцата им преди хиляди години? Един от хората, които имат съществен принос за изследването на небесните закони, казва: да аз бях този, който похити златните съдове на египтяните, за да ги превърне в светилище на моя бог, далеч от земите на Египет. Ако ми простите, ще се зарадвам. Ако ме окорите, ще го понеса. Сега хвърлям жребия и започвам тази книга, дори 100 години да чака тя своите читатели. Тук е на лице един случайно загаднат спомен с който Кеплер ни връща към зародишните сили на всичко онова, което по-късно той постига в областта на астрономията. Бихме могли да изброим стотици подобни примери. Ние виждаме как един човек се оказва на определено място, за да постигне нещо за цялото човечество. Ние виждаме как определени зависимости между причини и следствия съществуват не само в индивидуалния човешки живот, но и за цялото човечество. Следователно, законите на индивидуалната карма се преплитат с законите на общочовешката карма. Помислете само какво би станало с нашата астрономия, ако в точно определено време не беше изобретен телескопът. Проследете развитието на съвременната астрономия и ще се убедите, че то е безкрайно много свързано с изобретяването на телескопа. А впрочем, добре известно е, че откритието на телескопа става след като веднъж няколко деца са играли в една оптична работилница. И така разположили оптичните лещи, бихме могли да кажем по случайност, че после някому хрумнало идеята да построи далекогледа. гледа. Помислете само какви дълбоки усилия са необходими, за да стигнете до индивидуалната карма на тези деца и кармата на човечеството, повлияна от откритието на телескопа в точно определена година от историческото развитие. Опитайте се да вникнете в тези неща и ще видите по какъв забележителен начин се кръстосва кармата на отделните индивидуалности с кармата на цялото човечество. Тогава ще признаете, ако в точно определено време не би станало едно или друго събитие, цялата човешка еволюция щеше да изглежда по коренно различен начин. Обикновено въпросът, какво би станало с Римската империя, ако в определен момент гърците не бяха отблъснали нападението на персите, изглежда напълно излишен. И сега ние стигаме до въпроса. Как изглежда кармата на онези индивидуалности, които воюваха за Гърция и които сломиха персите? Несъмнено в тяхната карма ще установим и строго личен елемент, но ще установим също, че личната карма е свързана с кармата на народа и с кармата на човечеството. Така че ще бъде напълно оправдано, ако заявим, Тъкмо общочовешката карма изпрати определените личности в определеното време на определеното място. Ето как общочовешката карма се намесва в индивидуалната карма. При природна катастрофа в астралното тяло се засилват особено интелектуалните качества на човека. А при катастрофа, свързана с цивилизацията, се засилват особено качествата на волята. Така действа кармата. Когато насоча поглед към някое стихийно събитие, науката на посвещението може и трябва да постави въпроса: Кога е било подготвено това стихийно бедствие? в ужасите, в жестокостите на войната и в други страшни събития, които са ставали в цивилизационното развитие на хората. Защото така са свързани нещата. Тези неща стават зад колисите на живота. Пред такова разглеждане събитията, които настъпват, не се явяват изолирани. Те се явяват в велика световна връзка. Но как се проявяват те в отделните човешки съдби? Задачата на боговете, които се намират във връзка с развитието на човечеството, е винаги да превръщат ставащото по този начин в нещо благоприятно и подпомагащо съдбата на човека. Такова нещо става непрестанно във взаимовръзката на земния с духовния свят. Човешки съдби се изтръгват от прегръдката на Луцифер и от ногтите на Ариман, защото боговете са добри и това, което Ариман и Луцифер създават като неправда в света зад колисите на съществуването, бива насочено от добрите богове отново в пътя на истината и накрая кармичната връзка се оказва добра и справедлива. През човешкия живот нашият поглед прониква в живота на боговете и ние виждаме живота на боговете на задния фон на човешкия живот. Виждаме този живот не с сухите теоретически възгледи, а с нашето сърце и живо участие. И можем отново да разгледаме живота на боговете във връзка с това, което става в индивидуалната човешка карма на Земята. Защото виждаме човешката съдба преплетена с съдбата на боговете. Тогава ни се показва нещо, което можем да разгледаме с най-дълбоко съучастие. Тогава се показва как съдбата на човека е поставена в съдбата на боговете. Когато човек вникне в тази връзка, стига до странния, но животворно осветяващ света възглед защо има толкова нещастия в света? За да могат боговете да сътворят от тях щастие. Защото само щастието, голото щастие, не води в дълбините на световното съществуване. Само щастието, израстващо от нещастието, при преминаването на човека през света на сетивата, води в дълбините на света. Когато се научаваме правилно да разбираме кармата, тогава самият човешки живот се задълбочава. И едва тогава отношенията в живота, които събират хората кармически, добиват истинско значение. Тогава, без съмнение, има моменти, които също трябва да съществуват при неповърхностния човек, в които кармата може тежко да потиска някого. Но всички тези моменти ще бъдат изравнени чрез други моменти, в които кармата ще му даде крила. Така че да се издигне с душата си от земните царства в Божественото царство. И когато говорим за кармата в истинския смисъл на думата, дълбоко в нас трябва да почувстваме връзката на Божествения свят с човешкия. По отношение на познаването на кармата, никой няма да развие истинско душевно настроение ако не гледа на опознаването на кармата като на протягане на ръка от страна на боговете. Ето защо, скъпи приятели, постарайте се да схванете познанието за кармата, така че това познание да събуди у вас чувството. Когато се доближавам до свещената почва на духа, където може да ми стане ясно нещо относно кармата, аз трябва да поема ръката на боговете. Така реални трябва да станат чувствата, когато искаме да проникнем до действителни познания за духовния свят, а такива са познанията за кармата. През древността цялата тежест на междучовешките връзки проистичаше от кръвното родство. Обаче за напред човекът все повече ще укрепва духовните връзки. Да предположим, че в една общност един човек извършва несправедливост. Тя може да е ясно вписана в кармата на отделната личност и въпреки това да бъде понесена от целия свят. Но се намира друг човек, който казва: Аз ще ти помогна да понесеш твоята карма. Кармата трябва да бъде изпълнена, но тук се прибавя и помощта на другия. Така цялата общност може да помогне на този, който е допуснал несправедливост. Индивидът вплита своята карма в кармата на общността. Така че общността, понеже го счита за един от своите членове, съзнателно поема върху себе си и извършената несправедливост и заявява: Като отделен човек ти допусна една несправедливост, обаче сега ние те подкрепяме. Ние поемаме тежеста върху себе си, за да подобрим Твоята карма. Кармичните нишки, засягащи отделния човек, прерастват в една кармическа мрежа, която обхваща цялата общност. И благодарение на това, което Христос донесе от духовния свят, в основните си черти тази кармична мрежа е едно отражение на небесния порядък. С други думи, Кармата на индивида се свързва с кармата на общността именно според порядъка на духовния свят, т.е. непроизволно, а като един вид отражение на порядъка и хармонията царящи на небето. На земята не се случва нищо, което не е свързано с духа. Душата ни с нейните добри и лоши дела е свързана с това, което се случва в земята. Ако Земята виунее посредством земетресения, не бива никога да казваме, че това зависи от кармата на отделния човек. Но това е карма на цялото човечество. Всеки може да сложи ръка на сърцето си и да каже: Моята индивидуална карма също е взела участие тук, когато даден човек е трябвало да загине, защото тук е трябвало да се отвори клапанът на Земята в бъдеще това ще му се отплати. Един материалистически мироглед ще каже, че това е суеверно. Но който говори така, не знае колко детински говори. Както никое цвете не расте без духовна причина, без да е израз на духа и душата, така и никое земетресение или изригване на вулкан не е без духовно основание, без духовна причина. Единствено от Христос се прогонват напълно последиците от властта на Ариман. Благодарение на това, че духовната наука изпълни човешките сърца с Христовия дух, онова, което се разпростира като общ човешки дух на Земята, ще може да допренесе Земята с нейните природни елементи да бъде доведена до мир и хармония. Когато всички човешки сърца преживяват наистина Христовия дух, Силата, която ще блика от него, ще бъде толкова голяма, че тя ще окротява огъня и водата. Тогава Христовия дух ще внесе мир и хармония в природните елементи, а самата земя ще бъде израз на духа. Тялото на земята, което е живо същество, ще стане кротко и нежно, за да се издигне с човешкия дух и човешката душа до своето удохотворяване. Земята ще се издигне до висше духовно същество. Това могат да си представят като възвишен и далечен идеал, но ние можем да бъдем проникнати от него във всеки момент. За развитието на човечеството не е загубен никой момент, когато се прилага така, че хората да се изпълват с познанията и волевите импулси на духовното.